Знаеш ли, че един пилот на Формула 1 може да издържи на температура над 800 градуса? Здравейте! Ние сме Pit Stop Talks. Днес ще ви разкажем 5 невероятни тайни, които правят F1 най-бързия и най-опасен спорт на планетата. Факт номер 1. От какво са направени пилотските костюми? След тежкия инцидент на Румен Гружан през 2020 година, Формула 1 направи огромен скок в сигурността. Костюмите вече са съставени от 2 до 4 слоя Nomex, материал, който практически не гори. Nomex издържа до 840 градуса за 11 секунди. А каските? Те са комбинация от карбон, смола, кевлар и полиетилен с визьор от зайлон срещу запотяване. А целият костюм тежи само 600 грама. Лекота и защита в едно. Факт номер 2. Как пилотите пият вода? По време на състезание, пилотът губи до 3 кг от теглото си. Дехидратация – огромен риск. Затова има система в кокпита – резервоар с около литър и половина вода, свързан с помпа. Той пие чрез малка сламка в каската, докато кара с 300 км в час. Факт номер 3. Колко харчат болидите? От 2022 година във Формула 1 се използва биогориво. Състои се от 90% изкопаемо гориво и 10% етанол. Разход – около 1 литър на 2,7 км. Това е като да запалиш барбекюто с реактивно гориво. Факт номер 4. Може ли F1 двигател да стартира студен? Категорично не. Двигателят първо се загрява до 80 градуса чрез външна система. Масло, радиатори, налягане – всичко се проверява прецизно. Резултат – болидът е толкова сложен, че не можеш да го стартираш като собствената си кола. Факт номер 5. Какво става с гумите? Един пилот може да смени 12 гуми само за едно състезание. Умножи това по 20 пилоти, получаваме 240 гуми за един уикенд. А използваните гуми, те не се използват втори път. Част от тях отиват за рециклиране и енергийно оползотворяване. Формула 1 не е просто спорт. Това е науката за скоростта и оцеляването. Ако искаш още такива тайни от света на F1, абонирай се за Pit Stop Talks и ще се видим следващия Pit Stop.